Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми кандидати за заместник-председател и членове на КРС. Съжалявам, че в такава важна дискусия, такъв важен избор, се стига до този дебат, който може би беше правилно българските граждани да не го виждат, защото свалихме още няколко процента от нашия рейтинг. И за съжаление това го направиха всички участници в управлението на държавата. И когато господин Ангелов ви направих реплика, че вие сте част от управлението, имам предвид партията ви, не ви казах да се разграничите от ДПС, а ви казах да се разграничите от ГЕРБ. Но вие това не го разбрахте. Защото участието ви в това управление води до тези неща. Така се управлява държавата, с скандали, с пазарлъци, с обиди. Това излиза и навън на улицата. Така обществото възприема парламентаризма. За съжаление, голямата вина и голямата отговорност е на всички нас тук, но повече на тази част на залата, защото, както видяхте, колегите отляво стояхме и ви гледахме с голям интерес. А сега по темата. Наистина, на пръв поглед, една прозрачна процедура, въведена от преди едно или две събрания, за избор на всички органи, на практика беше опорочена. Защото и от доклада на Транспортна комисия, колеги, вие тук сте 240 народни представители, не знам дали разбрахте кой кандидат какво каза, кой кандидат какво предложи, кой кандидат каква програма, визия и идеи за развитие на КРС, за регулиране на сектора. Това е независим регулатор, който трябва всеки един от вас, когато гласува за всеки един от тях, да знае какви идеи има. Ние в Транспортна комисия го разбрахме. Ние в Транспортна комисия ги изслушахме и имаме мнение за всеки един от кандидатите. За съжаление, останалите 218 или 20 депутата няма как да знаете, защото процедурата е такава. Но ще кажете, после процедурата беше прозрачна. Изслушане в комисия, парламента гласувал, парламента разбрал, но се разбра, уважаеми колеги, че решенията в тази зала само се легитимират с натискане на бутона. Че решенията се вземат някъде другаде. Това проличава в изказванията и на патриотите, и на колегите от Атака, а ще проличи в моето изказване сега. Така че за господин Ангелов призова всяка парламентарна група да каже за кого ще гласува. Аз ще стигна по-далече, господин Ангелов. Освен това, че нашата парламентарна група ще подкрепи единствено кандидатурата на госпожа Деница Златева, ще дам на председателя и резултата от гласуването. И ще го дам сега и ще помоля журналистите след това да поискат този списък от председателя и да видят дали този парламент взема решение или решенията се вземат някъде другаде, а тук се изпълняват. Заповядайте, господин Свиленски, не използвайте фигурата на председателя. Не мога да взема това и не се ангажирам. За информация на журналистите, аз съм снимал на телефона си с час, когато съм го запечатал този плик и мога да им го покажа после. За не кажете, че съм... Добре, вземете го, след това можете да го покажете. Както искате, постъпете. Както искате, господин председател, постъпете с него. Вътре са написани тримата избрани кандидати. Само след няколко минути, уважаеми колеги, господин председател, ако претендирате за прозрачност, прочетете ги, за да стане ясно и на гостите отгоре, как в Българското народно събрание се вземат решения, как се спускат решения, как се изпълняват от парламентарните групи и как се управлява България. Така, уважаеми колеги, не може да продължаваме. Предстоят избори на много други органи и по този начин държавата няма да стигне до никъде. А ще очаквам адмирал Манушев един ден да дойде и да каже: колеги, държавата потъна. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Свиленски. Благодаря, господин председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Летифов. Както на вас ви беше трудно да ми направите репликата, така на мен още по-трудно е да ви направя дуплика, защото сте прав. Формално да, комисия, изслушване, интернет. Питам колегите, колко от колегите гледаха по интернет или се запознаха с кандидатите? Сигурен съм, че... Нали? Колко въпроса бяха постъпили в комисията? Нито един. Нито един. Тоест... А, не, точно Народното събрание има вина, защото Народното събрание определя правилата, по които се вземат решенията. Но репликата ми е основно към госпожа Таскова. Госпожо Таскова, вие преди няколко минути тук гласувахте в тази зала да не се излъчва заседанието пред българските граждани.
Защо ви е страх да видят българските граждани как вие подкрепяте мнозинството? Госпожо Таскова, само да ви напомня, понеже казвате кога е прозрението, дали когато... Аз ви благодаря първо, че заявихте и от вашата парламентарна група, приемам го за становище на цялата група, че БСП не е участвала в задкулисието в държавата. Благодаря за което. Благодаря. Ние ясно заявихме кого ще подкрепиме. Но по-притеснителното е, че вие ясно заявихте, че знаете резултата. Както и аз, между другото, го знам. Само че аз го знам на база на това, което се случи, а вие го знаете на база задкулисието, което са ви казали какво да правите. И това ще излезе сега на таблото. Като излязат резултатите, ще видите там воля, колко гласа, за кого. Така че, нека призовавам, ако има наистина дебати по изказвания по темата, да ги направим и да минем към по-интересната част, гласуването и още по-интересната, господин председател, ако разбира се позволите, пък и гостите ще им е интересно, да покажете какво Георги Свиленски ви е дал в пликчето. Благодаря.